Животът на Мона Лиза е вълнуващо проучване, което се потапя в дълбините на историята, за да разкрие истинската личност зад едно от най-загадъчните и обсъждани лица в изкуството – Мона Лиза Герардини Дел Джокондо. Авторката следва следите на Мона Лиза от нейното раждане в Флоренция през Ренесанса до нейното вечно наследство като муза на Леонардо да Винчи. Дайан Хелс разкрива, че въпреки, че Мона Лиза е една от най-известните фигури в историята на изкуството, тя остава почти невидима в родния си град Фу без улица, която да носи нейното име и без табели, които да сочат къде е живяла. Тя използва нови открития, които потвърждават самоличността на модела на Леонардо и се впуска в свое собствено проучване. Разглежда архиви с стари документи, разхожда се по местата, свързани с живота на Мона Лиза и дори се среща с нейни потомци. Резултатът от това проучване е смесица от биография, история и мемуари, която не само пресъздава живота на Мона Лиза, но и представя богатата култура и социалния контекст на Ренесанса във Флоренция. Животът на Мона Лиза е книга, която не само информира, но и провокира размисъл за значението на културното наследство и личната история.